Как може от един планиран процес по поставяне на трудова задача или определяне на цели, така нареченото целеполагане, да стигне внезапно до един конфликт, който да се разрази в целият екип? Ако искате да разполагате с няколко техники за справяне с конфликти, безкомпромисно да можете да предотвратявате появата им още в зародиш и съответно да ги управлявате, когато те са възникнали, особено във вашия собствен екип, то това събитие е за вас. Много често срещана причина за появата на конфликти е разминаването между очакванията и реалността. В рамките на събитието ще направим един анатомичен разрез върху конфликта. Какво представлява той като събитие вътре в екипа, за какво е бележка той и съответно кои са неговите елементи, с които можем да работим и онези, които следва да не пипаме. Една от най-често пренебрегваните причини за поява на конфликти в екипа е недоброто разбиране на трудовата задача. В рамките на събитието ще разгледаме 10 причини за появата на конфликти в екипа, в организацията или на проектен принцип, когато работите с външни доставчици. Също така ще разгледаме 6 вида конфликти и 3 конкретни техники за справяне, както в момент на зараждане на конфликт с цел превенция, така и когато той е избухнал в лицето на целият екип и има доста хора, които са свидетели. А най-лошото, което може да направите като ръководител, е да следите безучастно. Една честа ситуация, в която изпадат ръководителите, е да бъдат медиатори в един конфликт, в който вече нивото на ескалация е стигнало до личностни нападки, което няма нищо общо с конкретната ситуация, с наблюдаваното поведение, което е свързано с трудовата задача и няма нищо общо с никакви бройни и измерими ключови показатели, на база на които да се постигне или да се даде оценка за постигане на трудовата задача. Събитието е подходящо за голяма част от ролите, които имат за цел да се грижат за групи хора в организациите. Било то в ролята си на менеджер, на управител, на ръководител, на тим лид, на HR практик или съответно дори на стартъп.